се някаква дори малка роля в някакъв сериал, филм? Да. Да? Листопад. Бре, и в турски сериал? Играеш ли стот? Да почнем с скетча. Ти си ми бирото. Господин оператор, не се свете. Не мога. Така. Стоя си в нас, за жената вече сме се легнали. Много трошим, бе. И тя ми вика: Ленко, божи, ставай! Някакъв ти вратата. И аз си викам: бе, чакай бе, жена, по-леко мъжички, ще ми чупиш бубрец, ще те гониш, бе! По-леко! Отидах, аз си верно някой крити вратата, ръчка, бута там. Викам: сега ще стать на лампата и ще се изплаши. Стъпнах лампата вънка и отвънка се чу: мерси. И аз мали, като съм се сбърках, направо ти казвам, сбърках се. Викам: какво ще правя? И знам, че комшията е военен. И взимам телефона и му звъна: можеш ли да гръмниш тук с пистолета, бе, комшо? Тераса до тераса си ме, ще гръмниш. Където се изплаши, ще се махне. Гръмна. Не знам, той, обаче аз се изплаших. И сега се замислих: ако този крадец влезне в нас, път ние къде ще идем? Не живеем в гарсонерка. Къде да върнеш, разбираш? Къде? И викам, сетих се, че звънна на полицията. Ало, може да изпратите една кола? Нямате коли. А полицай може? Да ви изпратим кола. Добре. И не става нищо. И оня вече тръгва бавно да... Като че ли ще отвори вратата. Звъна аз на пожарна: имате ли кола? Те ми викат: да. Слава Богу. Ще изпратите ли една да замире? Дали сме на дърво? Котки да сме. Не сме котки. Не, няма пожар. Да запаля пожар. Добре. Ще запаля. Ще го изчакам да умне. Добре. Добре. Айде. Газова бутилка имаш ли? След това креца влезна. И аз вечно се сбърках. Лепнах му един и му казах: да ни притеснява майка си и баща си, когато е мъртво пиян. Да се прибират два през деня.